Бронзовите ни медалисти от Европейското първенство по борба, Мими Христова и Николай Куртев, се прибраха от Рига. Мими спечели отлично в категория до 58 кг, след като в схватката за третото място тушира германката Луиза Нимеш. Българката стигна до бронза на континентален шампионат за втори път след 2014 година. Николай Куртев пък донесе четвърто отличие за България на европейското, като в схватка за третото място в категория до 70 кг свободен стил победи с 9 на 2 точки Адриан Мойза от Румъния. Куртев се отърси от лошото начало, след като изоставаше с 1 на 2 след първата част и с поредица добри атаки в средата на второто успя да вземе 6 безответни точки, за да обърне до 7 на 2 в своя полза. В самия край българин добави още 2 точки и стигна до крайната победа, с което и до първия си медал от голям шампионат.